Здравейте, скъпи приятели на Малкото топче! При нас е Стефан Лъвчиев и ще говори за канала на Дунав Русе в YouTube. Здравейте, господин Лъвчиев! Здравейте, приятели! Вие сте играещ треньор. Винаги ми е било любопитно как ги съчетавате двете поприща, като треньор и като състезател. С малко повече инат, малко повече воля. Не е лесно, защото това, което давам на децата, цялата енергия, която давам за това да ги науча да бъдат не само състезатели, а да станат и хора, това страшно много ти отнема от енергията и това след това ти сам да застанеш примерно след 6-7 тренировки и да застанеш на масата и да им отделиш за себе си време, час и половина-два да тренираш, просто те изхабява не само физически, ами горе и в главата. Но правя го все още, имам инат, играем и тренираме се, така че ще видим, може би още година-две, знам ли, искам още малко. Ние феновете със сигурност се надяваме да е повече от година-две. Друго, което ми е интересно също, няколко думи за отминалия сезон от гледна точка като треньор и като състезател. Като състезател смея да кажа, че съм достатъчно доволен от себе си, защото направих 2-3 важни победи в ключови моменти срещу по-добри противници от мен, по-млади състезатели, и помогнах на отбора да спечели. Отборните мачове бяха изключително важни през сезона до последния кръг, до последния отборен матч. Бяхме в медалите, бяхме на второ място, на второ, на трето, пак на второ. И за съжаление, последния матч го загубихме от Асарел Медията на Гюрище. Бяха докарали един класен състезател от Чехия, който не беше преодолим от всеки от нас. Но пък, там сме, в играта сме. Нашия състав хомогенен, не само от българи. Кирил Попов, естествено, номер едно. Изключителен талант, дисциплиниран, легенда в българския тенис на маса. Нашия кадър Олги Тодоров, който си е юноша на клуба, вече така смея да кажа, че поема щафетата от мене доста сериозно, показва се, държи се на нивото, тренира сериозно, развива се. Павел Цолов, също наш състезател, израснал тук в клуба, продължава да играе, да тренира. Много е важно, че сме събрани, тренираме заедно. И както обичаме да казваме, заедно печелим и заедно губим. Това няма виновни за някоя загуба, но има виновници за победите, така че стремим се да сме заедно във всичко. Това е като състезател, като треньор. Има какво да се желае още, И тези двамата зад мене, съответно от тях чакаме призови класиран, но Влади Райков, Стелан Лъвчиев, сина ми, малко им остана да спечелят още медали. Станаха бронзови медалисти до 13 години двамата. Стелан ходи на Балканяда, натрупа опит, спечели бронзов медал на двойки също с Камен Стоянов от Варна, едно ученце, което е изключителен успех, с първо стъпване на международната сцена да се върнеш с бронзов медал, според мен не е малко. Анита Петкова също се върна преди 2 дена от Балканяда. Станаха бронзови медалистки с националния отбор до 19 години. Въобще имаме малко разместване на пластовете при нашите деца. Някои сменят училища, матури имат, НВО-та и така нататък. Но сега лятото всеки ще си влезе
тук в залата, в тренировъчния процес, така че наесен ще бъдем силни и надявам се да си вземем това, което си изтренират и заслужат децата. Да му мислят опонентите. Да му мислят. Това беше Стефан Лъвчиев за канала на Дунав Русе в YouTube.